Господин Тенев, пожарната в Елхово вече разполага с две нови придобивки. Разкажете ни повече за тях. Да, с вчерашна дата получихме два нови пожарни автомобила по оперативна програма Околна среда 2007-2013 година. Тези автомобили са специализирани за борба с горските пожари. Съоръженията, които са на тях, въоръжението им са така, вдъхват достатъчно надежност и бих казал сигурност, вече по-спокойно да пристъпим към гасенето на големите горски пожари, тъй като самите автомобили са нова система, съвсем нова модификация. Те са на шаси Рено, оборудвани са с настройка в Полша, по всички изисквания на европейските норми, с много оборудване, което е изключително радостно. Значи мога така да с радост заявя, че това е изключителна придобивка за района ни. С тези два автомобила те станаха общо 4 вече, които са по тази оперативна програма, и предните два, които вземахме също за борба с горските пожари. Това не значи, че те не могат да гасят пожари и в градски условия, но насоката им е като въоръжение, като специфика за борба с горските пожари. В Елхово ли ще се използват новите два автомобила? Да, новите автомобили са за района, обслужващ на територията на град Елхово. Територията, която обслужва районната служба за пожарно безопасно защита на населението Елхово. Разбира се, сега предстои и първа обучение, усвояване на техниката на различните системи. Даже в момента тече това обучение с фирмата вносител Автоинженеринг. Надявам се до най-кратки срокове да бъде усвоени и поставени на дежурство. Вие вече имате два автомобила по тази програма. Те доказаха ли своята ефективност? Да, доказаха, особено единия, който е по-малкия. Той пък е изключително за горски пожари, т.е. проходимостта му е много голяма. И разбира се, не сме се отказали от старите автомобили, които са изпитани в времето, но вече нещата стигат до там, че даже мога да ви заявя, че на териториален принцип Бургас, Ямбол, Сливен, в предислоциране в град Сливен автомобил, така наречения щабен автомобил, който е оборудван с термовизии, с компютърни системи. Там, където възникне такова голямо происшествие, той веднага се предислоцира на територията на происшествието и се започва ръководството с силите и средствата. Но надявам се по-малко да ги използваме. Вече може да се каже, че сте доста добре оборудвани в отношение на автопарка. От какво още има нужда пожарната служба? Сега нуждата е от допълнително нов личен състав. Първо предстои да се вземат нови служители. Знаете, реформата в Министерството на вътрешните работи тече. Иначе, с получаването на тези два автомобила, вече затваряме кръга. Имаме наличните предпазни дрехи, съоръжения, съобщителна техника, осветителна техника. Това всичко е по линия на оперативна програма Околна среда. И да, с получаването и на тези два автомобила вече можем да кажем напълно, че сме оборудвани и следва да бъдем готови. И да ви пожелаем по-малко да ги ползвате. По-малко да ги използваме, да. Благодаря ви за това. И аз благодаря.